малку за најщастливата мајка. И сега, поздрав од мајката за најгодените колешки Симира Момчеда. Ајде, ајде, чаје, читата ти вода, не вода прке чаје, вели вати вода. Ајде, ајде, чаје, читата ти вода, не вода прке чаје, вели вати вода. Да ви лупшу тебе, да ви лапшу долега. За всички гости и ще ни гледа зелена салатка, брат, оригинално. За вашия ред са тъй! Ето, моля, гледа!
брат Андрей да заповяда таткото Симо, ајде учера. Ајде, тој ли стане да танцува, ще се обидя. Ајде, гледа. Андрей. Молати се. Стој, гледа. Да помоли стане Андрей, няма да си виж, брат. Да видиш какво кече. Ајде, брати! Камера тука ли е? Ајде, брати! Сашка, къде е Сашке? Елай ти тука, моля ти се. Покажи. Еле. Добре. Геле, брат ми, всичко е точно. Един отдай за Сашка, за съпругата на нашия брат. Ще пратите ще едно геленце. Да. Няма да е сега.
за моден, опа. За ангел, ако нищо не моден, ангел те се едно. Јајде го Тасо! Ро сештото. Ајде, победнавки устаряваме на обештена песен за дядото, за цялата компанија, за всички гости. Ајде, дядо, за тебе специјално, за Виталета и всички гости. Много скитам по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме изгарят. И в роднината си изпих парите си, моля се, че се как бърза. Отстани съм Танев кабилата. Моля се, че се. И сега поздравява своите зетове и дъщери да са му живи здрави и изпих парите си. Моля се, че се, как да те забравя. Победа и оставя, но сърцето нося, цял живота с твоя слава, малка ми прося. Ти си моето имане, ти ми за душата. Мои ангеле, моя сладка мъка, победа и оставя, но сърцете нося. Цял живота с твоя слава, малка ми прося. Ти си моето имане, ти ми за душата. Ангел си и моя майка. За всички зетове и за дъщерите от лятото специално.
За дявото специално и за детовете да са живи здрави, за дъщерите.
песен. Началник, да си жив и здрав. Айде продължаваме. Андрей, командвай малко, казвай какво да свиреме, да беме. Айде. Аха. Давай тогава, брат ми, хубави песни таргатски. Кючеклийски. Почваме каручките, маручките, та програма. Опиятелно време къде бехме Гере, помниш ли? Айде. А съберете се! Айде, моля ви се, какво е това нещо? Рампа чикредай, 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 рампа чикредай, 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 рампа чикредай, на място, рампа чикредай, чикредай, чикредай. Айде, ставайте, ставайте. Айде си, брате. Ето това е! Eski garuşa amalere, eski garuşa amalere, şare dolenza, amalere, şare dolenza, amalere, eski garuşa amalere, eski garuşa amalere, şare dolenza, amalere, şare dolenza, amalere. Araba çıkırdan, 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 araba çıkırdan, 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 araba çıkırdan, kaçanamalar arası, araba çıkırdan, çıkırdan, çıkırdan. Hayır, sen, поздрав за майката, а тя поздравява приятелките с кючека Помпа!
се плюс минус геленче. Слушам нас специјално за Сашка, за Андрей. Ајде Саше. Щастливата майка, за най-готвите абитуре и за всички гости, за всички приятели. Ево, майче, Симон, не се елате. Ево, дайте никой не, Симоне. Ево, ти дай малко за мене. Hadi que chega Mona Lisa. Tempo.
Лоши ключеците, бурбучкиските. Шчурели. Давай. Ето, подобно. За мене е чест, като си до мене. Римска стена, римска. Айде първо. Сон. От Андрей, за цялата компания и за всички останали. И за Симо. Симо.
сега те зашто сам јас не знам и од тогаш чак до сега те зашто сам јас не Слушаме магрозно, најгрозна. Ја бише грозна, на вашите грозно, на нашите
За шефа на Врчин специјално. Камъни да падат за Урко, ама яко. Камъни да падат. Андрея. Даниел Баловеца. И за Варо. И за Варо.
Нека